Здравейте на всички, аз съм Емир Хамбулут от компанията за тълкуване на кръвни изследвания с изкуствен интелект CanTesty. Приложението CanTesty, както знаете, е световно известно приложение и се използва в приблизително 170 държави. Освен това, в настоящия момент то е търговски активно и оперира успешно в общо 78 държави по света. Както скоро ще можете да видите и сами, cantesty.net не представлява само и единствено уебсайта cantesty.net, а всъщност включва и други значими и добре познати марки, като например bloodanalytics.com и AI-Bloodtest.Deutschland, които са част от същата група. Нашето приложение всъщност тълкува кръвните изследвания бързо и ви ги представя с по-висока интелигентност от тази на лекар. От тук имате възможност да го изпробвате безплатно. Разбира се, нещата, които можете да правите безплатно, са много ограничени. Например, в безплатната система с изкуствен интелект има 110, т.е. IQ ниво от 110, докато в стандартната система с изкуствен интелект има IQ ниво от 138. Разбира се, ако вземете единичен доклад, IQ нивото е 120. И, например, когато качите две кръвни изследвания тук, искате да ги сравните, това е налично само в годишния пакет. Вижте, например, можете да качите между 15 и 20 доклада едновременно и имате безплатен достъп до системата за тренд анализ, както и възможност за ранна диагностика. Дори можете да добавите членове на семейството си, приятели и да се възползвате от по-приоритетни предимства. При годишния абонамент, но не и при сингъл пакета и не е толкова детайлен. Разбира се, това е премиум пакетът, между другото. Това също се интерпретира професионално, но се използват много ограничено системи като бенчмаркинг, сравнение на външния вид, анализ на тенденциите и дър. Всъщност, изобщо не можете да се възползвате от сравнението. Имаме такава система за пакети и, разбира се, клиники, болници или здравни компании могат да се свържат с нас и като B2B. Те също ще имат право да използват нашия API и клиничните панели и ще могат да се възползват от white label решения или различни интеграции. Освен това, искаме да ви представим нашия клиничен панел и нека веднага влезем в клиничния панел. Между другото, много се извинявам. Преди да влезем в нашия клиничен панел, искам да ви разкажа за нашата платежна система. Имаме защитен сайт за плащане, имаме споразумение с Komodo антивирус и тъй като имаме споразумение с Komodo антивирус, вашите плащания са сигурно криптирани. В този смисъл имаме годишни и месечни пакети. Разбира се, тези цени варират в различните страни, така че бъдете внимателни. Тоест, тези цени във вашата страна може да са по-ниски или по-високи. Освен това, веднага след като направите плащането, фактурата, както и вашето потребителско име и парола, ще ви бъдат изпратени автоматично. Ако изчерпате квотата си и направите ново плащане, увеличението на квотата ще бъде приложено към съществуващото ви потребителско име, т.е. към имейл адреса, с който сте регистрирани тук. Ако желаете, нека веднага влезем в нашия клиничен панел. Между другото, за да влезете в клиничния панел, нека направим входа последния начин. Дори нека веднага излезем за нас. Хайде да го вземем, приятели. Пиша теста. Ето какво правим ние. Избрахме клиниката. Добре, вече влязохме. Можете да се добавите като пациент тук. Или ако сте лекар, можете да добавите пациентите си като лекари. От тук стигам до секцията за добавяне на пациента. Както виждате, можете да добавяте пациенти. Освен това ще ви покажа някои характеристики. Първо, например, когато кликнем върху името на пациента, тук се появяват данни за пациента, например докладите, които сме качили и коментирали за пациента. И между другото, не е нужно да изтегляте тези доклади само като PDF. Тук можете да разглеждате докладите заедно с паролата за доклада. Вижте, приятели, веднага както виждате, тук можете да виждате докладите по този начин. Вижте процентите на заболяванията, вижте тук здравния резултат и входа, средна здравна информация, подробен здравен анализ, рискови фактори. Тук ще видите процентите на заболяванията. Минавам много бързо, защото така или иначе ще можете да го видите, като превъртите видеото назад. Вижте, тук има препоръки, тук има допълнителна оценка. Тук има раздел с резултатите и тук за всеки кръвен тест сме го направили на турски, нека го направим на английски. За всеки кръвен тест, както виждате тук, има описание. Вижте, приятели, виждате видеото. Ще видите, че всеки кръвен анализ се тълкува по-отделно в рамките на себе си. Ще видите, че параметрите на всеки кръвен анализ се тълкуват. Всеки, който желае, може да изтегли това като PDF от тук, приятели. Това е въпрос на ваше решение. Вижте, както виждате, можете да го изтеглите като PDF от тук или да го разпечатате на принтер.
Това също е нещо, което зависи от вас. Приятели, нека веднага да погледнем. Вижте, както виждате, освен това, от тук можете да смените паролите, или системата може да зададе парола и тази парола може да бъде актуализирана. Ако смятате, че паролата ви е попаднала в чужди ръце, можете да защитите доклада си. Освен това, вижте, добавихме такава функция. Искам да ви разкажа за тази функция. Сравнение на кръвни изследвания. Тоест, приятели, както виждате тук, нека го изтеглим малко назад, за да го видим по-голямо. Разбира се, тъй като тук влизаме през пациентския панел, пациентът автоматично се избира от нашия собствен панел. Тук също са налични предишните доклади на пациента. Например, последният доклад, който въведохме, беше от 2024 година, а най-старият доклад беше от 2025 година. От тук можете да изберете езика. Например, искаме да изберем английски и продължаваме към Compassion. Много накратко, този модул с изкуствен интелект, който наричаме ID, оценява, обобщава и сравнява два кръвни теста и техните интерпретирани доклади. Вижте, веднага ще проверим това в момента, за да сме сигурни. Да, както виждате. Вижте, тук беше направена една оценка. Вижте, четирицифрени, например, неща, които трябва да се подобрят и така нататък. Фактори, положителни развития и драйвам. Вижте, отзиви и подробен анализ. Тук, разбира се, ако желаете, можете да го изтеглите като PDF, така че можете да заключите това от текста. Освен това, приятели, имаме и подобна функция. Имаме метод за анализ на тенденциите, т.е. за анализ на тенденциите. Вижте, ще ви покажем веднага. Вижте, нека влезем в профила на нашия пациент от тук. Всички пациенти. За твое здраве, Шнайдер. Ако го направим така. Една минута. Добре. Вижте, ето частта, която наричаме анализ на тенденциите. Какво прави този анализ на тенденции? Този анализ, приятели, обобщава всички интерпретирани кръвни изследвания, които сте имали в миналото, т.е. докладите, които нашият изкуствен интелект е анализирал и измерва мониторинговата информация на параметрите от миналото към бъдещето, т.е. черта и графиките им. Например, изчертава графика, която показва какъв е бил вашият хемоглобинов протеин в миналото и какъв е сега. Освен това, като пример, изготвя обобщен примерен доклад. Тоест, да кажем, че сте качили 10 доклада и системата обобщава тези 10 доклада, приятели. Това е такава система. Системата за анализ на тенденциите е вид сравнение. Но тук вместо сравнение става въпрос по-скоро за обобщение, за краен резултат. В другия случай можете да кажете, преди бях такъв, сега съм такъв. Това също е в модула за сравнение на кръвни изследвания с изкуствен интелект. В този модул се чертае както графика, така и се реализира система за обобщение. Вижте, тук се върти индикатор. Това означава, че системата все още работи, приятели. Изчакваме, така или иначе страницата ще ни пренасочи автоматично. Междувременно, нека това бъде насочено. Тук, вижте, приятели, да, той го направи. Вижте какво да изберем тук, освен креатин, например. Хемоглобин, например. Вижте стойността на хемоглобина през 2024 година и април 2025 година. И ето, вижте, приятелите правят обща оценка и отделна оценка за хемоглобин. И така, приятели, това наричаме система за анализ на тенденции. Например, хемокрацията е паднала. Виж какво виждаш и защо. Виждаш. Между другото, приятели, имаме ръководство за потребителя. Ръководство за потребителя. И ако не знаете как да използвате панела, той е и на английски тук. Между другото, приятели, можете да го преведете от тук, например на немски, ако искате да го преведете на немски. Вижте, веднага можете да го преведете на желание от вас език. По този начин имате и ръководство за потребителя към кръвния тест. Приложението за кръвен тест наистина е много важно постижение, което подарихме на нашите хора и на хората по света. Надявам се, че сме успели да ви го предоставим по начин, който ще ви бъде полезен. Благодаря ти, че ме изслуша. С уважение, Джулиан Емирхан.